Пикът на болестта е отминал през април, твърди щабът. Което може да видите и на следната диаграма. Има ли опасност от нов ръст скоро? Отново зареден спешен медик в София, в Сливен интензивното отделение затвори заради липсата на здрав персонал. Междувременно крачка към новото нормално. От днес спортуваме по-свободно, до дни отварят и заведенията на открито. Европа също тръгва постепенно към нормално ежедневие, а Тръмп твърди, че ще има ваксина до края на годината. Григор Димитров се включи в инициатива на Еврокомисията за събиране на пари за производството на ваксина. Това ще ни даде шанса да чуем думите гейм, сет и матч. За благото на човечеството след коронавируса. Благодарим ви! Започват новините на Нова. Довери се на опита. Добър вечер с централните новини на Нова. Здравейте, и така, България е отминала пика на заразата с коронавирус. Добрата новина дойде от брифинга на Националния оперативен щаб. Според тяхната статистика, най-много заразение е имало в периода 20-26 април, над 430 случая. Седмица по-късно броят пада с почти 150. На този фон от днес влизат в сила редица от облекченията срещу мерките за борба с коронавируса. Сред тях отварянето на басейни, както и разрешение за практикуване на индивидуални спортове. Започва и подготовката за отваряне на заведенията на открито. Междувременно нови случаи на заразени медици, включително и столичната спешна помощ. Даниел Пехливанова, включваме сега по водещата ни тема — изблъсъка с болестта на първа линия. Слушаме те, Дани. Добър вечер. Още 15 души от дома за възрастни хора в община Кула дадоха положителни проби за коронавирус. По-рано там бяха установени още 3 болни. Иначе, на фона на скръпта за починалата доктор Нели Пандова, тук в спешна помощ в София заявиха, че зачастяват случаите от пациенти, които се обаждат за линейка и спестяват част от симптомите си, с което на практика и застрашават живота на медиците. До преди броени минути този екип на спешна помощ е бил на адрес, където има потвърден случай на болен от коронавирус. До края на работния ден броят на посетените от линейката адреси ще се удвои. Но преди това следва задължителна дезинфекция, която отнема близо час. Линейката се почиства, а костюма по правило се сменя с нов. Заради спецификата на работата, така облечени, екипите ходят само на сигнали, свързани с симптоми на коронавирус. Но се оказва, че много от болните ги подвеждат, с което реално застрашават живота им. Имаме предпазни средства. За съжаление, така се натъкваме на някои некоректни граждани. Съответно, не отиваме съвсем предпазени. Въпреки всичко това, към този момент няма лекар, напуснал спешна помощ заради страх от коронавируса. Но медиците призовават пациентите да мислят и за тях. Самата доктор Нели Пандова, която почина през уикенда, е била до последно рамо до рамо с колегите си от спешна помощ. А след новината, че е изписана от болницата, са я чакали и да се върне на работа. Написала е, че се чувства по-добре, малко по-леко диша, и ние някак си решихме, че всичко е преминало и от тук насетне следва възстановяване. За съжаление, това не се случи. Този уикенд състоянието на доктор Пандова се влошава. Налага се интубация, но дори тя се оказва недостатъчна. Въпреки че е изписана от болница след 2 отрицателни PCR теста, съществува хипотетична възможност все още да е имала вируса в тялото си, заяви пред Нова главният държавен здравен инспектор доктор Ангел Кунчев. Тя все още не е попаднала в статистиката, в списъка на починалите от коронавирус, на база на тези противоречиви резултати. Ако изследването особено е правено в по-късен етап от заболяването, е напълно възможно, установяваме го, вируса вече да не е в носоглътката, да е слязал. Това направи ли обаче в моментната ситуация, в която с 2 отрицателни теста се изписват пациенти, ненадежна? Не, не бих казал. Това, което ви обяснявам, е доста рядко срещано. Каквато и да е причината за смъртта, и колегите й ще я запомнят като позитивна и винаги усмихната. Изпратиха я с силни аплодисменти. Междувременно, днес от щаба потвърдиха своя теория за пик около Великден. Случаите на заразени през тази седмица са били близо 2 пъти повече. 433. Графично това оформя един ясно изразен пик в седмицата между 20 и 26 април, който може да видите и на
следната диаграма. Смъртността сред болните от COVID-19 през последната седмица пък се е завишила леко, съобщиха още от щаба. От спешна помощ заявиха, че успяват да се отзоват на всички сигнали, а болниците към този момент имат достатъчно капацитет да приемат всички, които се нуждаят от по-специална лекарска помощ. Благодаря ти, Даниела Пехливанова, с тази информация. И така, да обобщим каква е ситуацията в страната до момента. Още 4 починали с коронавирус у нас. От тях 2 са от домовете за възрастни хора в селата Гара Орешец и Кула. Така общия им брой стигна 78 души. През последните 24 часа доказани нови случаи на заразени с COVID-19 са 34, а общият им брой вече е 1652 души. 316 са настанени в лечебни заведения, от тях 37 са в интензивни отделения и клиники. 177 са медицинските служители, при които е потвърдена коронавирусна инфекция. А България прави крачка към новия нормален живот. От днес вече са позволени тренировките на открито. За сега обаче мерките падат само за индивидуалните спортове. Ще отворят ли и басейните? Но ако изпълнят всички санитарни изисквания, поставени от здравния министър. Ивомира Пехливанова с още информация за това, кои спортове можем да практикуваме. Ивомира. Най-големия плувен комплекс у нас, подготовката по отварянето вече започна. Водата в басейните е сменена. Набавени са и необходимите дезинфектанти, които да гарантират безопасността на пловците. Около една седмица обаче ще е необходимо още на ръководството, за да подготви и останалите пространства тук, като бани и съблекални, така че те да отговарят на новите изисквания на здравните власти. Дезинфекция и дистанция. Докато тези мерки се спазват стриктно, басейните ще останат отворени за посетителите. След 2 месеца престой водата трябваше да бъде сменена с нова. В момента се третира, обработва се, за да може до няколко дена да стане готова за плуване. В стаите за преобличане и при душовете ще се допускат ограничен брой хора, за да са на поне 2,5 метра разстояние един от друг. И още промени. Съблекалните и тоалетните да бъдат почиствани на 1 час, да бъдат заредени с необходимите дезинфектанти. Всеки посетител, който ще посещава басейните, ще му се измерва на входа температурата. В санитарните помещения трябва да има и еднократни кърпи за посетителите, пише своя заповед спортният министър Красен Кралев. Задължително е и ползването на защитни маски и ръкавици от персонала. Тези мерки ще важат и при отварянето на тенис кортовете. Втората ни ракета Димитър Кузманов вече поднови тренировките си. Чаках да първия ден, за да излезе на корта да тренирам. Така или иначе няма да има турнири преди август месец, така че имаме повече от 3 месеца, за да се подготвим, ако евентуално започнат август. Зелена светлина получиха и спортовете с несъстезателен характер. Стига да се практикуват в паркове и на открити площадки. Сред най-нетърпеливите да потичат след дълъг престой вкъщи беше Даниела. В момента, в който стана официално и възможно, съм навън. Трудно е да се справи човек, особено ако има двигателни навици. Но с малко повече въображение се справихме. В подготовка за отваряне са и пистите на стадионите, където лекоатлетите ни ще могат да се върнат към подготовката си за бъдещи турнири. За сега обаче всички спортни мероприятия от състезателен характер остават забранени. Ивомира Пехливанова информира. И въпреки облекчените мерки и ново недоволство, собствениците на заведения са против изискванията за градините и терасите. Твърдят, че разстоянието от 2,5 метра между масите е твърде голямо и ще доведе до загуби. От бранша ще обсъждат проблема с Министерството на туризма. Новите правила вече създават нови изпитания и тревоги за собствениците на заведения. Капацитетът на това заведение в столицата е 600 места. След въвеждането на мерките, те ще намалеят едва на 50. Това отваряне в момента е малко така, как да кажа, изнасилена работа, общо взето необмислена, и ако цели да няма икономически мерки само единствено, защото вече сме отворени, то това е много грешен ход. Колкото и комично звучи, се оказва по-евтино да не работим, отколкото да работим. По-голямото отстояние между масите означавало и по-големи загуби. Затова браншът има контрапредложение, което вече е приложено в Австрия. Много по-лесно е да има промяна в заповедта на министъра от 2 метра и 50 на 1 метър или 1,20 метър, което е абсолютно предостатъчно.
Според заповедта на здравния министър, масите трябва да имат разстояние помежду си от минимум 2 метра и половина, а на тях могат да сядат само до 4 човека. В обектите трябва да има дезинфектанти, а персоналът да се движи задължително с маски на лицето. Много бизнеси няма да отворят, а тези, които отворят, доста от тях ще фалират. Това е много сложно. Нали разбирате как 50 места трябва да издържат 600? Това е много скъпо нещо. За опазване на здравето на служителите и клиентите се предвижда въвеждане различен ход и изход на заведенията, дезинфектанти и други мерки. Браншът ще поиска и нови икономически такива. Според Алибегов, мярката 60 към 40 била неработеща за собствениците на заведения, защото при нулеви приходи е непосилно за търговците да плащат осигуровки. Това довело и до масово пускане на служителите в неплатен отпуск. За новините на Нова, Кристиян Гаров. А как се е отразило извънредното положение на хората и бизнеса? Проучване на Alpha Research показва, че при близо 60% от фирмите се наблюдава спад в дейността и приходите. Въпреки кризисната ситуация обаче, търговците остават оптимисти. 90% от тях ще се умеят да съхранят бизнеса си и да възстановят дейност. Очакванията са това да се случи до една година. 12% очакват да фалират. Почти еднакъв е процентът на служителите, които са продължили да работят по същия начин, и тези, които са преминали на така наречения home office. Равен процент работодатели по 17 са пуснали служителите си в платен и в неплатен отпуск. На фона на всичко това 47% от анкетираните одобряват действията на властта във връзка с предприетите здравни, икономически и социални мерки в кризисната ситуация. Болницата в Сливен спира да приема пациенти с COVID-19 след смъртта на една от лекарките там. В момента в инфекциозното отделение останало да работи само един лекар. 7 медици са заразени. А в този час пред спешното приемно отделение на Бургаската болница се събират медици, за да почетат паметта на двете лекарки, станали жертви на борбата с вируса. Цеца Алексова е на мястото. Цеца, разкажи ни. Здравейте, колеги! Преди малко тук имаше война сирени и ръкопляскания от страна на лекари и медицински персонал, които в момента виждате вече са останали част от тях. В памет на двете лекарки, доктор Илияна Иванова и доктор Нели Пандова Илиева, загинали от COVID-19 при изпълнение на служебния си дълг. А иначе след трагичния случай с починалата лекарка в Сливенското инфекциозно отделение, днес здравните власти в града излязоха с информация. Според тях вероятна причина за трагедията е неправилно боравене с личните предпазни средства от страна на медицинския персонал, което довело и до масовото заразяване. Всички служители в инфекциозно отделение са подложени на тестове, а днес по обед още са били командировани двама лекари и 4 медицински сестри, които да попълнят наличния състав. Въпреки осигурените защитни облекла и предпазни средства, още 5 медицински сестри от инфекциозното отделение в болницата са с положителни проби. Затова от днес започва набирането на доброволци. От други отделения, от други болници, не знам как може това да стане. От други отделения, да, действително, вчера изпълнителният директор призова колегите. Слава Богу, ние имаме едни много качествени специализанти почти във всички отделения. Лекарите разказват, че страх сред колегите им няма, въпреки малкото, което се знае за COVID-19. Ние не знаем, има много неизвестни около този вирус и около осложненията, които той причинява. След като стана ясно, че починалата им колежка е страдала от астма, не виждат начин как лекари с хронични заболявания да бъдат предпазени от работа на първа линия. Прекрасно е лекари с хронични заболявания да бъдат дистанцирани от пациентите, но тогава няма да има кой да лекува пациентите. Голяма част от колегите са над определена възраст. Живи хора сме, всеки пие някакви лекарства. Днес многопрофилната болница за активно лечение в Сливен привидно е спокойно. Не така беше в почивните дни, когато екипът на лечебното заведение се раздели с доктор Илияна Иванова от инфекциозно отделение. Разделихме се с един прекрасен човек и изключителен професионалист. Винаги е работила в полза на пациентите и на професията. Никога не е правила компромиси с работата си, никога не се е опитвала да се скрие.
съсловната организация в болницата ще разкрие дарителска сметка, в която да се набират средства, за да бъде подпомогнато семейството на починалата лекарка. За новините на Нова, Цеца Алексова. Първи случай на заразени медици в болница в Пазарджик. Става дума за 3 медицински лица. Две от тях са имали пряк контакт с болни от COVID-19. Оттам сега Благой Бекриев. Здравейте от Пазарджик. Трите заразени медицински лица са служители на общинската болница в града. Става дума за една медицинска сестра и две санитарки от инфекциозното отделение. Те са клинично здрави, без симптоми, под домашна карантина за 28 дни. Днес са били тествани още 25 медици от болницата. Резултатите им ще са ясни утре. Трите заразени медицински лица са открити при задължителното тестване на цялата смяна. Една санитарка е работила в чистия така наречен сектор на инфекциозно отделение, където няма пациенти с COVID-инфекция, а другите, сестрата с другата санитарка, са работили в COVID-сектора. В отделението в момента се лекуват 11 души с доказан коронавирус. Сред тях има и един пациент в тежко състояние. Директорът на болницата отхвърля възможността медиците да са се заразили от лежащо болните. Това е голяма изненада за нас, тъй като ние спазваме всички указания. За нас носенето на предпазни облекла е задължение. Всички, с които са били контактни, сега ще бъдат издирени и поставени под наблюдение. Медицинската сестра и санитарките са без симптоми. Няма никакви признаци. Никакви. В добро състояние са и си вкъщи. Междувременно у нас вече е готово първото отделение за COVID-19, изградено изцяло с пари от дарител. То се намира в болницата в Асеновград. Специализираното отделение... Извънредно заседание. Да чуем какви са новините. Владислав Горанов, министър на финансите, говори в момента. Извънредното заседание на правителството, в което разгледахме перспективата пред продължаването на извънредното положение и се убедихме около това, че правителството няма да предлага удължаване на извънредното положение по смисъла на Конституцията. Идеята на заседанието беше да разгледаме законопроект, който да регламентира част от нормите, които бяха въведени с закона за извънредното положение, които да продължат да действат и след отпадането на извънредното положение, което изтича на 13 май. Принципът, който следвахме, е да запазим всички мерки, които имат съществено отражение върху икономическия живот, в смисъл програмите на Социалното министерство, някои ограничения в стопански оборот и някои норми, които да дават възможност за по-плавно преминаване през епидемиологичната обстановка, като сме предложили за голяма част от нормите действието на тях да продължи и 2 месеца след изтичане на извънредното положение. Законопроектът, който беше одобрен от правителството и който ще бъде внесен в Народното събрание, е законопроект за изменение и допълнение на закона за здравето, който по принцип съдържа в себе си в член 61 и 63 основната рамка на възможностите министър на здравеопазването и главния здравен санитарен инспектор да установяват мерки, които да дават възможност за преодоляване на епидемиологичната обстановка. С преходни и заключителни разпоредби на закона се изменя и закона за извънредното положение, така известен, с който се регламентира действието на голяма част от нормите в него и в двумесечен срок след извънредното положение. Обединихме се около това, че извънредното положение по смисъла на Конституцията, член 84, няма нужда да бъде удължавано и преминаваме към действия, свързани с постепенно възстановяване на социално-икономическия живот с основен фокус върху мерките, които трябва да продължат както в социално-икономическата сфера, така и с правомощията на министъра на здравеопазването по отношение на ограниченията, които налага пандемичната обстановка. Надявам се, преди изтичането на извънредното положение, с
нашите коалиционни партньори и с партиите, които намират за удачни действията, които предприемаме в последните седмици и месеци, да приемем този закон, който да замени изварените мерки от последните месеци и да даде една перспектива за постепенно възстановяване на социално-икономическия живот след пандемичната обстановка. Бързам да дам думата на министър Ананиев, тъй като основните изменения са свързани с промени на закона за здравето, които да дадат възможност на здравния министър и на главния държавен санитарен инспектор да продължат да управляват пандемичната криза с здравни мерки, които ще продължат да се спазват и след отпадането на извънредното положение. Здравейте! Както каза министър Горанов, независимо от това, че извънредното положение няма да продължи, остават редица мерки, които ще трябва да продължат, противоепидемични мерки, които ще трябва да продължат и след това, което налага промяна в двата члена, 61 и 63 от Закона за здравето. В член 61 се прави важна промяна, с която се предвижда министърът на здравеопазването с наредба да определи условията и реда за задължителна изолация на лицата, болни от заразни болести, на заразоносителите, карантина на контактните с тях лица и на лицата, които са влезли на територията на страната от други държави. В член 63 се дава правомощие на министъра на здравоопазването по предложение на главния държавен здравен инспектор да обяви със заповед извънредна епидемична обстановка, като предвиди, разбира се, и съответните извънредни противоепидемични мерки на територията на страната или на отделни региони от страната с цел защита живота и здравето на българските граждани. В същата тази алинея, в същия този член 63, се предвижда конкретните противоепидемични мерки да се определят с акт на министъра на здравоопазването по предложение на главния държавен здравен инспектор или на директора на регионалната здравна инспекция да определи мерки също по предложение на главния държавен здравен инспектор за дадена територия от страната. Това са трите основни промени, които са в Закона за здравето и всъщност дават възможност с акт на министъра на здравоопазването голяма част от мерките, които се провеждат сега и показаха своята ефективност, да продължат да действат и след отмяната на извънредното положение. Благодаря. Общо взето, законопроектът, който предлагаме, освен допълнителните правомощия на министъра на здравеопазването и на здравната система да продължи мерките, свързани с преодоляването на пандемията, продължават и тези мерки, заложени в Закона за извънредното положение, който в момента действа, които са насочени към стопанския живот и социално-икономическите мерки, които бяха обвързани с сроковете на действие на извънредното положение. Тоест, ние предлагаме те да продължат да действат и след отмяната на извънредното положение, така както е дефинирано в Конституцията. Министър Кирилов ще каже няколко думи за нормите, които запазват своето действие и в законът, който следва извънредното положение. Благодаря, министър Горанов. В продължение на казаното от министър Ананиев за развитието на двете разпоредби на член 61 и 63 от Закона за здравето, които са в основата на този законопроект и са
основополагащи за други предложенията за изменения в другите нормативни актове, ще посоча измененията в административно-процесуалния кодекс, които са свързани с измененията в Закона за здравето. Разделя се много ясно характеристиката на актовете, които издава министър на здравеопазването, тези от тях, които са актове с общо действие и тези от тях, които биха могли да се квалифицират като нормативни административни актове. По тази причина сме съобразили измененията в административно-процесуалния кодекс да има съответно обжалване, като административният съд е длъжен двумесечен срок да разгледа постъпилите жалби срещу отделните актове. След дебат в Министерски съвет се прецени и се отхвърли предложението това обжалване да бъде едноинстанционно. Възприе се разбирането, че обжалването на тези актове следва да бъде двуинстанционно. Тоест отхвърли се предложението на административните магистрати. По отношение на измененията в закона за мерките и действията по време на извънредно положение, ще насоча вашето внимание към дебата, свързан с член 5 от закона за извънредното положение по отношение на налагането, възможността или невъзможността да се налагат запори по отношение на вземания на кредитори. В текста, който беше предложен на Министерски съвет, се предвиждаше продължаване на забраната за налагане на запори само върху трудови възнаграждения и пенсии. Премиера на републиката изрази становище, че действащия текст закона за извънредното положение не трябва да се променя. Тоест и в срока на действие на последващите мерки за преодоляване разпространението на вируса трябва да остане забраната за налагане, общата забрана за налагане върху запор, на запори. Предвидени са множество изменения и конкретизации на действащите норми, които са в така наречения социален пакет за защита, като тук са възприети изцяло предложенията на Министерството на труда и социалната политика, като някои от мерките не се ограничават до следващите 2 месеца, а са посочени срокове, които са по-дълги. Някои от тях продължават и до края на годината, както има срокове до 30 септември. Част от измененията в другите закони потвърждават и удължават сроковете във връзка с документите на чужденци, пребиваващи в България, по отношение на мерките, които бяха приети в Кодекса на труда и във връзка с неплатения отпуск, по отношение на Кодекса за социално осигуряване, в Закона за държавния служител и по отношение на учениците. Са възприети изцяло предложенията на Министерство на образованието и науката. През учебната 2019-2020 година в края на 4 и 10 клас не се провежда национално външно оценяване по член 119 алинея 3 от Закона за предучилищното и училищното образование за установяване степента на постигане на компетентностите за съответния етап. Степента на постигане на компетентностите за съответния етап на учениците, завършили 4 и 10 клас през учебната 2019-2020 година по решение на министъра на образованието и науката може да се установи след началото на учебната 2020-2021 година. Приемането на ученици от обединените училища в 11-ти клас за учебната 2020-2021 година се извършва само въз основа на окончателните оценки по учебни предмети от удостоверението за завършен първи гимназиален етап на средно образование.
Потвърждаваме голяма част от мерките, които са в областта на държавната собственост, на Закона за развитие на културата, на Закона за културното наследство, нови мерки по отношение на пречистването на водоизточниците, мерки за осигуряване електроподаването на лечебните заведения, данъчни и акцизни мерки, които бяха предприети в основния закон за извънредното положение, включително и закона за корпоративното облагане. Последно изречение по отношение на процесуалните спирането на течението на процесуалните срокове, давностните срокове, ви уведомявам, че не сме предвидили тяхното продължаване в привременния двумесечен период. Тоест, след 13 май се възобновява работата на правосъдната система в пълния обем и обхват. Това означава да се възобнови разглеждането не само на спешни наказателни дела, но и на общите производства в гражданското съдопроизводство. Единствените ограничения, които частично ще останат, са в областта на дейността на частните съдебни изпълнители, които, както подчертахме, няма да могат да налагат запори, както и да извършват принудителни мерки във връзка с събирането на задължения. Истината е, че Камарата на частните съдебни изпълнители предложи механизъм за доброволно изпълнение на така наречените малки задължения, но за да не се конфронтира, тези мерки с забраната за изпълнение, те не получиха подкрепа дори на експертно ниво. По отношение на всички други действия на нотариуси, съдии по вписванията, длъжностни лица по регистрация, се възобновява дейността в пълен обем. Благодаря ви. Министър Желязков. Ако на мен се пада ролята да обобща, първо, на 13 май извънредното положение отпада поради изтичане на срока, за който е обявено. Приетият днес като проектозакон, който ще бъде предложен утре на вниманието на парламента, не обхваща експлицитно и изчерпателно всички случаи за уреждане на преодоляването на последиците от пандемията. То е една рамка, който е стъпка към връщането на нормалността в икономическия, политическия и стопански оборот в страната. От гледна точка на ограничителните мерки, те се концентрират само и единствено в министъра на здравеопазването по предложение на главния държавен санитарен инспектор. Затова те са изчерпателно изброени в Закона за здравето и затова подходът е изменителни текстове в Закона за здравето. Останалите изменителни мерки в преходните разпоредби на проекто закона касаят всички онези права, които по Закона за извънредното положение, които преустановяват действието си към 13 май, следват да продължат своето действие до 2 месеца от прекратяване на извънредното положение. Това е предвидено, за да има плавен преход към възстановяването на стопански оборот. Някои от мерките бяха споменати, други от мерките, разбира се, са изписани детайлно, но те в никакъв случай не изчерпват цялата палитра от икономически мерки, които ще бъдат приемани с нормалната законодателна процедура по нормативната промяна на закони и на подзаконова нормативна регулация. Те първо предстоят и решения на отрасловите съвети за тристранно сътрудничеството, както и Националния съвет за тристранно сътрудничество, където ще бъдат обсъждани мерките. Тези мерки обаче не налагат извънредност на законодателството, не налагат нарочни промени в закона, който действа и към момента за мерките и действията по време на извънредното положение и ще бъдат част от обичайната парламентарна процедура.
Това означава да не се търсят в момента всички решения в измененията на закона. В момента ние се опитваме с предложението и надявам се ще го постигнем с приемането на законопроекта от парламента да създадем необходимите предпоставки за работата и регулиране на обществените отношения от гледна точка на противоепидемични мерки и действия с актове на министъра на здравеопазването. От друга страна, с продължаването на срока от 2 месеца на действията на нормативни актове, които би трябвало да приключат благоприятното си действие към 13 май, да бъдат продължени с този период. Вие сигурно ще попитате за мярката 60/40. Тя ще продължи своето действие до 30 юни. Не ли така? Извънредното положение няма да бъде удължавано. Предприемаме всички законодателни мерки, така че всички инициативи, свързани с преодоляване на пандемията и с мерки, които са необходими за регулация на обществено-икономическите отношения, които са обвързани като срокове с действие на извънредното положение, да продължат да действат до тогава, до когато е необходимо. Благодаря. Може ли въпроси? Не мислихме да има въпроси, така не, че не, да уточним някои фактически неща. Вие утре имате среща с коалиционните си партньори, доколкото знаем. Това е фактическо нещо. Фактическо е, да. Така. И ако те не приемат тези мерки, какво правите? Първо. Тези мерки, които са предложени в момента, са приемливи за нашите партньори. Добре. Остава ли да действа закон за извънредното положение, въпреки тези промени, които ще се направят законодателството? Остава да действа закон, който решава временни права и предимства и решения, свързани с преодоляване на икономическите и социалните последици от ограниченията. Няма извънредно положение, то изтича на 13 май по смисъл на Конституцията. Не предлагаме да бъде удължено. Остават мерките, които правителството е предприело, свързани с ограничаване разпространението на заразата, така ще използвам този израз, и всички социално-икономически мерки, които правителството е предложило с оглед ограничаване на от една страна пандемичните последствия, от друга страна икономическите последствия. Излиза ли господин Горанов, може ли да ни кажете въпрос? Искам да попитам само. Примерно за частните съдебни изпълнители, колко време след 13-ти няма да имат право да налагат запорите? Не ми стана ясно. И може би господин Ананиев, вие да ми кажете, в тези наредби или една, които ще издавате, ще има предложение. Например, ако съм права, носенето на маски на закрито остава до дата Х, или в определен град, или дайте ни пример как ще действа, така че и хората да разберат. Законът дава рамка на министъра на здравеопазването да продължава да налага всички необходими мерки в посока облекчаване или в посока утежняване, с оглед преодоляването на рисковете, свързани с пандемията. Законът дава и 2 месеца срок на всички мерки, които щяха да бъдат преустановени от отпадането на извънредното положение, като ги фиксира в друг тип законодателство, което не зависи от извънредното положение по смисъла на Конституцията. Излезе ли господин Горанов? Може ли колежки все пак и някой друг? Може ли да чуем само? За всички. Чакай, нека чуем до края. Колеги, това ще са последните секунди, в които ще обобщим законопроектът. Той има за цел да даде възможност всички мерки, които правителството заедно с българския парламент предприе от началото на пандемията, да продължат да действат и след прекъсване на извънредното положение, което е специфичен инструментариум по смисъл на Конституцията. То породи много парламентарни дебати, дали държавата се намира действително в извънредно положение по смисъл на Конституцията. Нашето политическо становище е, че този инструмент е изчерпан и няма нужда да бъде използван от политиците за упражнения върху правителството, че чрез него се ограничават демократични инструменти за контрол върху отделните власти. Извънредното положение няма да бъде удължавано по инициатива на правителството. Извънредното положение отпада
в момента, в който изтече срока, определен с решение на Народното събрание. Водени от разбирането, че в извареното законодателство, прието след извареното положение, има много въпроси, които са решени в полза на българските граждани и в полза на решенията, които трябва да бъдат взети в ситуация, в която се налагат ограничения от типа социално дистанциране и временно ограничаване дейността на определени обществени отношения и държавни органи, ние предлагаме законодателно решение, което да даде възможност всички мерки, които правителството е предложило с оглед решаването на тези проблеми в хода на пандемичната криза, да бъдат продължени извън хипотезата на извънредно положение по дефиницията на Конституцията. Този законопроект заменя и допълва закона за извънредното положение и е предвиден да действа до 2 месеца след изтичане на извънредното положение, което ние не смятаме да удължаваме. В него са продължени голяма част от мерките, които и до сега действат, които са в полза на българските граждани и решават въпросите, които не са решени в нормално функциониране на институциите и на държавата. В това число голяма част от социалните мерки, голяма част от ограниченията, които касаят работата на институциите. Обществени поръчки, работа на решаването на спорове, в това число и това, което вие зададохте като въпрос, свързано с дейността на частни съдебни изпълнители. Всички тези въпроси, които в момента са намерили нормативна уредба в закона за извънредното положение с крайен срок до като действие извънредното положение, са удължени за 2-месечен срок. В законът, който ние предлагаме, голяма част от мерките, които са в полза на яснотата на обществените отношения, са намерили на първо място в правомощие на министъра на здравеопазването, който трябва да продължава да може да управлява пандемично кризата, и в полза на българските граждани чрез удължаване на социалните мерки, които правителството е предложило. Последен и единствен въпрос. Благодаря ви, господин Горанов. Излиза ли чисто юридически, че закона за извънредното положение заменен с промени в закона за здравеопазването и се дават правомощия на министъра на здравеопазването чрез административни актове на основание на констатации на главния епидемиологичен здравен инспектор? Всъщност министърът на здравеопазването да удължава или да отменя всякакъв вид мерки, в това число, както и в юриспруденцията, в правораздаването, така и в икономиката, така и, ако щете, господин Желязков, и в транспорта. Това ли е всъщност формулата? Министър на здравеопазването и сега има възможност да предприема всякакви мерки, свързани с това да не допуска населението да бъде подложено под вредното въздействие на епидемии и зарази. В закона за здравето се доизясняват неговите правомощия, които не се разширяват, а се прецизират. Всички други изменения в законодателството са свързани с това, че голяма част от мерките, предимно социално-икономически, в това число в областта на туризма, в областта на обществените поръчки, в областта на данъчното законодателство, в областта на социалните мерки, които правителството предложи, биха се погасили от отмяната на извънредното положение, защото те са обвързани с срокове на действие до действието на извънредното положение. Решението на правителството е, няма да предлагаме удължаване на извънредното положение, но необходимостта от нови мерки и продължаване на мерките, които в момента действат с оглед ограничаване на пандемията и допълнителни мерки за икономиката и регулацията на социално-икономическия живот вследствие на това, което се случва в момента, трябва да намерят своето решение в законодателството. Не отговорихте с административни актове ли ще стават тези погасявания или удължавания на тези мерки, които мерките, биха били, които са свързани с преодоляването на заплахата за живота и здравето на българските граждани в резултат на разпространението на болести, остават и се конкретизират в закона за здравето. Те остават и винаги са били прерогатив на здравния министър и на главния здравен санитарен инспектор. И той ли ще разреши частните съдебни изпълнители да влезат в действие? Не.
Законът, който утре ще прочетете на страницата на Народното събрание. Според нас един балансиран закон, който има една единствена цел да уреди обществените отношения след извънредното положение. Извинете, може ли още един въпрос? Малко повече яснота да внесете относно социалните мерки, които бяха въведени. Кои от тях ще продължат до края на годината? Всички мерки, които са свързани с преодоляване на икономическите последици, продължават да действат и след отпадането на извънредното положение, тъй като ако прочетете сегашния параграф 6 на закона за извънредното положение, по-скоро закона, който урежда извънредното положение, ще видите, че тези мерки действат за действието на извънредното положение. Предложили сме удължаване на сроковете, в които примерно мярката за задържане на заетост продължава да действа. В този социален пакет има много срокове, свързани примерно с ползването на права от социалната система, свързани с ТЕЛК и други, които продължават да действат, независимо от отпадането на извънредното положение. И основната, пак повтарям, идея на днешната законодателна инициатива на правителството е да откъсне законът, който уреждаше действията ни по време на извънредното положение, от отмяната на извънредното положение, за да можем да продължим с мерките и след формалното отпадане на извънредното положение по смисъл на Конституцията и да продължим да прилагаме всички социално-икономически мерки и след 13 май. Още един въпрос, ако позволите. Вие казахте, че до 13 май ще продължи извънредното положение. След парламента. Парламента, добре, прощавайте. След 13 май кои мерки ще отпаднат? След 13 май почти нито една мярка, свързана с правата на българските граждани, в социално-икономически план няма да отпадне. А със задълженията им не разбрахме какво е написано, казвате, утре ще го прочетете. Утре ще прочетем ли КПП-тата, ще съществуват ли? Тези мерки са свързани с епидемиологичната обстановка. Те ще продължат да бъдат прерогатив на здравния министър и ще бъдат регламент в негови заповеди и наредби. Административни актове без законови промени. Те и сега са административни актове без законови промени, ако прочетете 61 и 63 на закона за здравето. Извинете, Лозан Руменов, вестник Монитор, Телеграф, Медия, да попитам, обмисляте ли някакви допълнителни мерки по летилищата? Тъй като дали във Виена въведоха PCR тестове на прибиращите се, които са, тук дали обмисляте някакви такива мерки, тъй като голямата заразителност, многото заразени, които се връщат от чужбина и не казват, че са заразени. Дали е възможно такова въвеждане? Не мога да коментирам мерки, свързани с най-правилния алгоритъм за тестване. Смятам, че това, което нашите здравни власти и в момента предприемат, е адекватно в контекста на предизвикателствата от точно този вид зараза. За Виена, четох някаква статия за летището във Виена, но тя има друга цел. Министър Ананиев, да допълня този въпрос. БНТ, дали ще остане... И така, новината от извънредното заседание на правителството. Извънредното положение няма да бъде удължавано след 13 май. Възобновява се работата на правосъдната система и остават в сила социално-икономическите мерки, които бяха предприети. Започнаха да тестват българите, пристигнали от Нидерландия с полети, на които имаше заразени с коронавирус. Само в петък 4 души с положителни проби се прибраха от 2 самолета. От тях 2 жени ползвали такси, за да стигнат до Брягово. Има ли напрежение в селото сега? Димитър Иванов, включваме оттам. Слушаме те, Митко. Добър вечер. Да, хората в село Брягово и в много други села в региона, където непрекъснато се връщат хора от Нидерландия, са притеснени, след като вече четвърти случай, в който заразени хора се прибират у нас с самолети. Резитата в страната вече започнаха да вземат проби на хората, които са пътували в последните 2 полета, за които знаем, че има потвърдени случаи на коронавирус, тези от 1 май. В Хасковска област до този момент са взети 14 проби, 8 от тях през вчерашния ден. Очакваше се днес да има резултати от
тях. За съжаление, все още те не се съобщават. Очакваме това да стане утре сутринта на брифинга на националния щаб. А междувременно тук вече след притеснението на хората има цивилни полицаи, които да следят дали се спазва карантината от всички, които са се прибрали от чужбина. В същото време сдружението на кметствата поискаха повече права за селските кметове, които да имат възможност да санкционират нарушителите на задължителната изолация. Само през последната седмица в хасковското село Брягово от Нидерландия са се върнали близо 30 души. Две жени с положителни проби от тестове, направени преди да тръгнат. Много са се върнали. Нека да бъдат изолирани. Това ми е единствената молба. И те са хора, разбирам. Всеки иска да се прибере. Голяма част от тях се опитват да скрият, като смятат, че като скрият, че са, имат някаква зараза от тях си, могат така леко да подмине всичко. Двете жени с положителни проби от Нидерландия са се прибрали с две таксита, а в Брягово настояват това да не се допуска. Всички онези, които пристигат на летищата, дали са в София, в Варна, Пловдив, Бургас, трябва задължително да минават през стриктен медицински преглед. От сдружението на кметствата искат повече правомощия за местната власт, за да се контролира по-добре спазването на карантината. Когато кмета види, че някой от тези, които са с карантина, тук се и нарушават карантината, трябва директно да го посочи и с това директно посочване този, който е нарушил карантината, да се понесе. Оно наказание, за което е предвидил законът в извънредна ситуация. Общо 172 души са пристигнали само с двата полета от Нидерландия в петък, в които е имало 4 положителни за коронавирус. Драхме котката и накрая опашката остана. За новините на Нова, Димитър Иванов. Разделяме се с новината от последните минути. Няма да има удължаване на извънредното положение след 13 май. Остават в сила обаче социално-икономическите мерки, които бяха предприети. А вие не пропускайте спорта и времето. Приятна вечер с Нова. Какво още ще се случи? Късните новини в 23 с Даниела Тренчева.